Best for Soil. Вермикомпост. Практическа информация. Здравейте, казвам се Алфред Грант. Това видео на Best for Soil ще ви информира за производството и приложението на вермикомпости. В края на видеото ще намерите допълнителна информация на тези теми. Моля, гледайте още видеоклипове на Best for Soil относно компоста и други теми, свързани с здравето на почвата. Компостът е продукт, който е резултат от микробно разлагане на органична материя при аеробни условия. В зависимост от метода на компостиране, размера, интензивността на работата и входящия материал, може да се произведе голям набор от компости с различни качества. Вермикомпостирането е най-естественият процес на компостиране. В него участват повърхностни земни черви като Eisenia fetida, така наречените обитатели на гнили листа. Важно е да не надвишава 35 градуса. В противен случай земните черви ще бъдат убити. Вермикомпостът има най-голямо разнообразие от микроорганизми и се смята, че помага за потискане на патогените, но не убива или деактивира семената на плевелите. Затова при по-мащабно производство се препоръчва комбинация от термофилно компостиране и вермикомпостиране. Поради уникалните характеристики на вермикомпост, той намира висока степен на приложение на полето при много култури. Освен микробното разнообразие, вермикомпостът има по-голяма плътност на хранителни вещества, като хранителните вещества са по-достъпни за растенията. В допълнение, вермикомпостът съдържа значителни количества фитохормони, като ауксин, гиберелин и цитоцинин. Вермикомпостът не само има по-високо качество от термофилния компост, но и изисква значително по-големи усилия за производство. Следователно, вермикомпостът се използва по-често в култури с по-висока стойност, като млади насаждания, градинарство, лузя, овощни градини или дори голф игрища. Използва се като разтвор или екстракт за третиране на семена преди сеитба и за повишаване здравето на почвата, с ограничени норми на приложение, започвайки от 1 литър на хектар. В повечето държави членки на Европейския съюз почти няма конкретни разпоредби за вермикомпостиране. Особено когато се произвежда на закрито, не трябва да се страхувате от отделяне на миризми или изтичане. В някои държави от Европейския съюз регламентите разглеждат вермикомпоста като то вместо компост. Ако ресурсите трябва да захранват директно земните черви, вторът от животни, които се хранят с растения, като коне, крави или овце, е добър ресурс. Ако се извършва термофилен процес преди вермикомпостирането, органичните суровини могат да бъдат по-разнообразни. Дадените на земните черви и материали трябва да имат съотношение въглерод-азот от 25 към 1. Земните черви имат тесен диапазон от предпочитани условия на околната среда, за да имат максимална оптимална производителност. Това трябва да се наблюдава и контролира редовно. Оптималната температура е между 15 и 30 градуса, като оцеляването на земните черви е между 0 и 40 градуса. Предпочитаното съдържание на влага е от 60 до 80%. Кислорода трябва да е на разположение в зоната на вермикомпоста по всяко време, което се осигурява чрез въздушен поток. Следователно, материалът за основа трябва да има добра физическа структура. pH на материала трябва да бъде в рамките на 5 до 8, а нивата на солта не трябва да бъдат твърде високи. Професионалното производство на вермикомпост може да се извършва през цялата година. Ако местният климат не позволява производство през зимата, производството може да се прави на закрито. В закритите системи интересът към съоръженията с непрекъснат поток се увеличава. Освен производството на тези компости, е важно да се следи и качеството на произведения компост. Приготвили сме видеоклип на Best for Soil по тази тема.
Регламентите, свързани с прилагането на вермикомпост, са различни във всяка държава членка на Европейския съюз. По принцип, вермикомпостът се счита за компост или тор. Следователно, за всяка употреба могат да се прилагат различни разпоредби и операторът трябва да се погрижи, за да спазва тези правила. Освен прилаган като тор, заради стойността на продукта, вермикомпостът често се използва и в малки количества. Като екстракт за третиране на семена, за листно подхранване или като инокулант на почвата. Вермикомпостът може да се използва и за повишаване кълняемостта на семената, активиране и изменение на почвените субстрати или като стимулатор при засаждането на лозя или овощни градини. Производството на компост е процес, който се нуждае от много ноу-хау и известен опит, за да произведе качествен материал. Ако искате да получите повече информация за компоста, не се колебайте да проверите уебсайта Best for Soil, където можете да намерите допълнителни материали.